Традиционният февруарски концерт на маестро Емил Табаков ще изненада този път публиката с любими хорове и арии из опери на Верди, поднесени от солистите Ирина Жекова и Валерий Георгиев, хора и оркестъра на Варненската опера. Диригент на хора Цветан Крумов. 5 февруари, 19 часа, фестивален и конгресен център, зала 1.